Така, хора, здравейте. Може би се чудите защо нямам нищо в инвентара си. Защо имам? По-скоро защо? Обърках се. Защо нямам нищо в инвентара си? Простата причина е, че когато снимах последния клип и нещо стана. Нещо като да ме изяде зомби. Заради това трябва да отидем в Бат пещерата. Да се вземем работи от честа. Ние да оттеглим към пътуването в Майншафта, където го намерихме предишния епизод. Лапис лазуля. Супер. Голд имам. Друго. Торчи ще вземем. Той ще вземем. Нещо за бой ще се вземем и когато стигна до там ще пусна клипа. Така, хора, ето ни в мината. Тук няма изход, както и да е, само черно има. Тук колец, да го оберем, защото нямам други ресурси. Имам кода, ама просто аз не знам. Просто. Чакайте да пием малко водичка. Супер, Майнкрафта. Винаги как почна да снимам клип и Майнкрафта ми крашва. Екрана става черен. Май вие го видяхте. Толкова скоро за сега май стига. Нищо, че се изгубих айтамите, които включваха айрон. Не айрона. Жено, точно сега ли намеря засмучиш? Да ме засмучиш, ами да... Дай, изкачи се. Чули ма какво ти казвам? Найсе. Хе. Да обереме този ирон. Друго. Тук няма... Не ще да се губя последните торчи. Голд! Ти са базикаш с мене. Знам. Майко мила, голд. Ще му им да справим златни ябълки. Супер. Айрон. Сега ако ми кажеш, че имам дърво, ще... Трябва да вземам снимата. Те не знаем. Напишете долу в коментарите на какво да снимам. Защото пуснем само Майнкрафт. Трябва има и малко разнообразие. На Слитерио ще продължа поредицата. Май пак го казах грешно. Не знам. Тук какво има? Той ли е? И аз съм нацепена фатка. Какво има? Какво толкова скръчно има? Нищо. Само да се използвах на турчите. Злато! Яй! Да го оградим. Ето така. Да. Нагоре нещо. Нагоре надолу наляво на айрон.
айрон. За сега имам само 18 айрон. По-скоро 18 плюс 21 недопечен айрон става колко? 39 айрон. Да. Имам 39 айрон. Ако недопечените са броят. Иначе печените са 18. Чак. Хем е близо до голда, хем стълбището ми е наблизо. Аре, гледай. Амаха. Ако намеря изпълнер, ще е велико. Мисля в този епизод да строим. Ама дали? Не, първо ще се упражня в света ми за строене. На този блок на кое ниво съм, не знам. Ами... Ще спра клипа за малко. Хора! Може малко да подсмърчам, защото не трябваше да пих толкова много вода, защото... Познайте какво стана. Пръднах, кенефа гръмна. После дойде едно зомби, изяде ма. Не, възгам се. Защото като пих много вода и тази вода някак се ми излезе под носа. От носа. Значи съм фокусник. Брасна ме. И да спим. Така, хора. Само да хапнем. Дайте да хапнем. Не чупи вратата с меча. Вратата не се чупи, ей. Не ми казвай, че нямам храна. Имам. Свински парчоли. Парчоли. Супер. Един стак и 28 колец. Супер. Ама супер. Просто супер. Докато той се изпече, какво да правим? Хора, излагал съм. Нямал съм 39 айрон. Имал съм 39 плюс 40 прави 79 айрон. Можете ли да си представите? What the fuck? Чакай. Да. И там 18. Как го е? Чакай. Аз не знам. Дай пържола. Така. Квак. Номер 1. Охо, супер. Така. Аре бе, глей го е. Какво са правили гарата? Така. Квак, гъска. Номер 2. И квак, последната за утре. Или за когато снимам. Или аз не знам за кога. Аре бе, слагай се! Да, не мога да слагам работи, когато съм кликнал. Да, ще крафтвам армор в печката. Много умно. Напишете долу в коментарите как се крафтва такова броня от печката. Хора, той беше всичко от мен. Надявам се ви е харесало. Ако е така, можете да харесате клипа, да се абонирате, да напишете коментар, да харесате моята фейсбук страница. Би трябвало да имам така. Чао!